състояние сме да записваме звук едва от малко повече от 150 години. През това време успяхме да запишем някои невероятни исторически събития. Светни ме събра за вас някои от най-зловещите звуци, записвани някога. Най-ранният запис, който може да чуете. Звукозаписът е изобретен през 1857 година от Едуард Леон Скот Дю Мартенвил, когато той създава фоноавтографа. Смята се, че първият запис, записван някога, е гласа на създателя на машината, пеещ Ауклер де ла Люн, или в превод на лунна светлина. Според днешните стандарти на звукозапис, това е изключително зловещ запис и, бъдейки на над 150 години, е едно доста интересно парче история. Жената от космоса. В началото на 60-те години на миналия век, битката между Съветския съюз и САЩ за космоса е в разгара си. И който първи успее да стигне в космоса, ще има правото да се нарече първият. Американските трагедии, които последваха в резултат на опитите им да достигнат до космоса, са добре познати на всички. Но това не е точно така при съветските им колеги. По това време много радиоентусиасти аматьори започват масово да произвеждат домашна радиотехника, която им позволява да послушват честоти, използвани от двете страни по време на техните космически пътувания. Сред тях са и двама братя от Италия, Ахил и Джовани Джудика Кордилия, които са много напреднали в радиокомуникационните техники спрямо останалите им колеги. Били са способни да се включат към всички радиочестоти на Съветската космическа агенция и да ги подслушват и записват. В май 1961 година братите успяват да уловят излъчване, което ги вцепенило. Сигналът бил на жена, която очевидно бедствала. Това е част от реалния запис, направен от братята. Чуйте! Жената говори на руски, но в превод това, което казва е: горещо е, виждам пламъци, ще се разбия ли? Да, ще вляза отново. След което записа прекъсва. 3 дни след като е направен записа, официалната съветска новинарска агенция ТАСС съобщава за неуспешно повторно влизане на сателит с размерите на автобус. Като това изстрелване дори не е съобщено никъде. До ден днешен Съветския съюз не признава предполагаемия инцидент, а самоличността на жената остава тайна. Записът на Едисон. Този запис е направен през 1922 година от Томас Едисон на Хари Хъмфри. Едисон прави този запис на неговия лично изработен фонограф, който в същото време е и първият аудиоплеер. Първоначалната идея била да се продават записи на собствениците на Едисоновия фонограф, така че те да могат да го пуснат на децата си по Коледа и да се забавляват. Но се получило точно обратното. Всички чули най-ужасяващото коледно съобщение някога. Ето и отказ от оригиналния запис. Hello, little folks. Do you know who I am? You've heard of me often. Some say I'm a sham. But most of you know that cannot be true. For every Christmas you've seen what I do. And now you not only know just what I do, but you hear my old voice as I'm speaking to you. Who is it? You say, hush, close all the doors and I'll tell you a secret. I'm old Santa Claus. Самият смях е достатъчен да откаже децата за винаги от дядо Коледа. Сатурн – източник на радиоизлъчвания. През 2002 година космическия кораб Касини прелита покрай Сатурн и записва някои доста странни неща. Ако слушате внимателно, може да чуете нещо, което изглежда като извънземен глас. Много е трудно да се различат думи, но някои хора вярват, че са разшифровали следното послание. Вие хората сте потикнати да изоставите земния импулс. Какво мислите вие? Извънземни ли са или просто звъка на космическото пространство?
Споделете ми отдолу в коментарите. Операция Скитаща душа. И за да не ви се налага да скицате в търсене на подходящото съдържание всеки път, се абонирайте за Светниме. Операцията е опит на американските военни по време на войната във Виетнам да изплаши опозицията, като пуска ужасяващи звуци в джунглата през тъмните нощи. Виетнамците вярвали, че трябва да погребват хората си. В противен случай душите им оставали да бродят по земята в болка и страдания за вечни времена. Затова, когато чули следния звук, отекваш от дълбините на гъстата джунгла, със сигурност се плашили до смърт. Американските военни често излъчвали звука от високоговорители. Номерна станция. По време на студената война в продължение на повече от 30 години късовълновият радиоспектър е използван масово от световните разузнавателни агенции да предават тайни съобщения на своите шпиони, които били на вражеска територия. Тези излъчвания били напълно анонимни или нещо като еднопосочни радиостанции. Те биха могли да бъдат прихванати и слушани от всеки, като за целта се използвало много базова радиотехника. Тези станции излъчвали 24 часа в денонощието по много строги графици от различни европейски държави. Предаванията не били нищо повече от женски или мъжки гласове, повтарящи серия от числа и букви. Ключовата характеристика на тези предавания е, че кодираните съобщения, които съдържат, са напълно шифровани и могат да бъдат разгадани само от малцина избрани, които трябва да получат съобщението. Въпреки многото опити, никой освен предназначения получател никога не успява да декодира тези съобщения. Това е запис на британска станция, която предава съобщения. 6, 3, 9, 2, 8, 2, 2, 5, 5, 1, 9, 6, 0, 0, 1, 5, 5, 5, 9, 9, 2. Така пък звучало немско предаване, което е било известно тогава като шведската рапсодия. Гласът звучи като ужасяващо малко момиченце. Има друга станция, която е наречена обратната станция, защото някои вярвали, че звучи като музика пусната наобратно. Смята се, че сигналът е излъчен от Обединеното кралство и САЩ, а разликата между тези станции и всички останали била, че тези никога не предавали гласови съобщения, а само безкрайни адски шумове. Смята се, че тези станции са спрели да се използват след края на студената война някъде около 1991 година, но и до ден днешен разузнавателните агенции продължават да ги използват за изпращане на съобщения до шпиони. Защото късовълновият радиоспектър остава доста надежден начин на комуникация. Ако нагласите радиото си на правилната честота в правилното време, може да прихванете някой от тези съобщения. Атмосферата на Юпитер. Ако вашата представа за космоса е безкрайна тишина и мрак и тук-там някоя странно изглеждаща скала, ще сте наполовина прави. Космосът е тих за човешкото ухо, но с правилната техника може да прихванете и запишете вибрации в космоса. Точно това се случва, когато сателитът на NASA Voyager записва атмосферата на Юпитер. А ето това е звукът, който записва апарата. Невероятно зловещо е само да си помислим, че такъв звук може да бъде произведен от планета. Звучи по-скоро като извънземен космически кораб, отколкото на огромна газова топка. Звукът всъщност е резултат на сложните взаимодействия от заредени електромагнитни частици в магнитосферата на планетата. Безкрайното нищо. И говорейки за космоса, не всичкият космически шум идва от планетите. През 1977 година голямото ухо, както е наричан радиотелескопа на университета в Охайо, долавя сигнал от космоса, който звучи по този начин.
Нарекли го уау сигнала, защото човекът, който го чул пръв, го записва в дневника и го огражда, след което записва уау отстрани. Най-интересното е, че сигнала е дошъл от място в космоса, където няма нито галактики, нито планети. Привидно празно място. Въпросът как може сигнал да бъде предаден от място пълно с нищо остава отворен. Освен ако всъщност не е нищо. Много хора вярват, че сигнал идва от НЛО, което пътува в пространството. Но и до ден днешен учените не могат да си обяснят откъде действително е дошъл сигнала. Сега ще ви излезат още подобни наши материали. Ако видеото ви е харесало, ударете му един палец нагоре и го споделете с близки и приятели. Аз ви казвам чао и до следващото видео.